казваше най-голямата далавера в Германия, да си намериш полицайски яки. Това означава, ти си набил един полицай и си го взел от него. Някакъв хеликоптер слиза там надолу, това означава, той трябва да вземе някой... Това е ниския хеликоптер, който снима. Я колко е ниски, това означава, той слиза. Да вземе някой спешно претрепан. Не, искам да видя нещо. Това чули го? Това пияния вика на другите, вика, не можете да влезете, вика, аз влизам, вика, защото имам такова банда. Вика, нищо не е вярно. Това пияния, тия другите, внимателството му вика, стига. Ще я минем тук отгоре малко, ще видим какво става.